Здравейте! Днес ще направим нещо чудесно. Първото, което ме грабна в тази рецепта, беше визията на сладкиш. Толкова красив с тези редуващи се ивици бяло и оранжево. Даже не допусках, че може вкусът да бие визията. Но се оказа точно така. Наистина много вкусен и лек сладкиш, който на всичко отгоре се приготвя изключително лесно. Рецептата е толкова простичка, че няма нужда да записвам. Необходимите продукти са изброени на екран. Списъка с продукти и инструкция за приготвянето на сладкиша ще намерите и по-долу в описанието под това видео. Приготвянето на сладкиша е много лесно. Пасираме в купа всички съставки за сместа с извара до получаването на еднородна смес. Оставяме настрани. В друга купа пасираме всички съставки за тиквената смес. Не забравяйте да си оставите 100 грама от тиквеното пюре за заливката. В залисията аз забравих, но и без него ми се получи страхотен сладкиш. Тиквата за сладкиша трябва да е печена под фолио. Целта е да не бъде нито твърде водниста, нито твърде суха и препечена. Сместа с извара и сместа с тиква трябва да се получат с еднаква гъстота, за да можем накрая да имаме сладкиш с красив рисунък. В кръгла форма с ринг застиламе хартия за печене, а стените подмазваме с мъничко олио. Започваме да слагаме по една лъжица от всяка смес точно в центъра на формата за печене, като редуваме смес от извара и смес от тиква. Стремим се всяка следваща лъжица да изсипваме точно в центъра. Съвсем леко разтръскваме съда, преди да изсипем следващата лъжица със смес. Смес от извара, смес от тиква. И така, докато двете смеси свършат. Печем 40 минути в предварително загрята фурна на 170 градуса с вентилатор. Междувременно приготвяме заливката, като смесваме и разбъркваме много добре всичките й съставки. Напомням за тиквеното пюре. След 40 минути изливаме заливката върху сладкиш. Леко заравняваме и връщаме във фурната за още 20 минути. След общо 1 час печене, сладкишът ни е готов. Изключваме фурната и открехваме вратата й, без да я отваряме напълно. След 10 минути отваряме вратата изцяло, но оставяме сладкиша в все още топлата фурна. След още 10 минути го изваждаме на плота. Изчакваме да се охлади до стайна температура. Сега следва най-трудното. Да чакаме още 1 час да се охлади в хладилник. Препоръчвам ви обаче да го направите. Не само защото вкусът става по-свеж и приятен, но и защото сладкишът се стяга и се реже перфектно, благодарение на което шарките му изпъкват още по-красиво. Непременно опитайте! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!